Здравейте, гледате Екип 5. Продължава нашата традиция. Петимата водещи на предаването срещу един гост в студиото. Условно казано срещу. С един гост в студиото. Тази вечер обаче сме четирима. Господин Гарелов е болен. Затова ще бъдем само четирима от водещите на предаването. Гост е Иван Костов. Добър вечер. Добре дошъл. Добър вечер. Ето и първия въпрос. От самото начало на конституирането на това правителство, вие го подкрепяте. Все повече се чуват критики от на Синята коалиция. Ако утре се окаже, че това управление е неуспешно, каква отговорност ще понесете вие? Синята коалиция, ДСБ, вие персонално. За това, че сме го подкрепяли в неговите намерения, когато тези намерения са съвпадали с нашите виждания за борба с кризата, за решаване на проблемите на страната, за отпушване на европейското финансиране. Но от момента, в който сме видяли, че те не го правят, сме оттеглили или редуцирали силно подкрепата, превърнали сме я в критика. Само малко, още колегите ще ми извинят, да продължа в тази посока. Често ми се случва да го казвам, може би и дори е писано на зрителите, но вие приличате на хора, които седят на първата седалка в автомобила и през цялото време повтаряте на този мандат: ще катастрофираш, ще катастрофираш, ще катастрофираш. Какво ще се случи накрая, когато катастрофата бъде на лице? Ние не казваме точно ще катастрофираш, ще катастрофираш. Аз съм го чул това, вие го казахте веднъж в предаване. Ние не казваме, че ще се катастрофира, ние казваме, може да се управлява по-добре. Могат да се решат тези задачи на здравеопазването, на администрацията, на пенсионната реформа по този и този начин. Може да не се допускат тези и тези грешки. Ние казваме това. Не казваме, че има катастрофа. Добре, колегите. В пространството излезе мнението на господин премиера, че всъщност критиките идват от вашата страна, защото се страхувате от силен ГЕРБ. И че не искате силен ГЕРБ, че не искате, всъщност, да. Каза той. Напротив, не искаме ГЕРБ да успее и сме го казвали много пъти, стига той да успее в тези начинания, които го доведаха на власт, т.е. да си реализира програмата, това, което е обещал на хората. Но колкото повече се отива напред в мандата, ГЕРБ се отклонява толкова повече от своите програмни намерения. Например, изостави антикризисната програма от октомври миналата година и я замени с едни мерки, които въобще не изпълни. При това положение поставете се на мястото на политически фактор, който ги подкрепя, за да видите, че е много трудно да се подкрепя една политическа сила, която изоставя собствените си първоначални политически ангажименти. Тогава се вършвам пак към първия си въпрос. Какво правите, господин Костов? Съветваме, критикуваме, казваме как да се направи. Каква е ползата нещата за нас, за гласоподавателите от това съветване и критикуване? Ползата за вас е в определени конкретни случаи ние успяваме да коригираме поведението на ГЕРБ. Аз, например, без да величая сега Синята коалиция, но искам да кажа, че първият, който поиска оставката на господин Божидар Димитров, беше господин Мартин Димитров. Може и да ви прекъсна, господин Костов. Някакъв вид, някакъв смисъл, ние изпреварваме някои явления, някои решения, които считаме за много положителни. Ако не се лъжа, в самото сформиране на правителството, вие бяхте против назначаването на Божидар Димитров. Да. Още тогава се случи това нещо. Същевременно преди две седмици поискахте 5 министерски оставки. Тази седмица започна с една такава и една на заместник министър. Някакво удовлетворение носи ли ви този факт? Да, разбира се. Аз също съм атакувал присъствието на този министър и на този заместник министър на вътрешните работи. И то по медиите. Говорил съм го открито и след като премиера се съобразява, разбира се, че сме удовлетворени. Ние изобщо гледаме с голяма надежда на готовността на ГЕРБ да реши този въпрос с изваждането от най-активни позиции в българската дипломация на бивши служители на държавна сигурност. А настоявате ли още за останалите 5 министерски оставки? Значи, ако говорим за причината заради оставката на Божидар Димитров, аз искам да кажа още, че има други ключови сектори за сигурността на страната, които не трябва да се допускат служители на бивша държавна сигурност, тъй като сега сигурността се устройва по съвършено друг начин в сравнение с
времената от преди 20 години. Аз ще се намеса с един въпрос, който ще ви върне малко назад. Нали, този въпрос бях го планирал по-назад, но сега излиза. Дали можете да ни припомните какво се случи, че досието на господин Първанов не излезе заедно с досието на господин Доган? Тоест някъде между комисията и парламента неговото име изчезна. Да. И появи се много, много по-късно. Причината е, че една част от досиетата са унищожени като материал. Смисъл, ако човекът, който е сътрудничал, е оставил писмени следи и те са унищожени, тогава в архивите на Държавна сигурност остава така нареченото картонче. Картонче е малко условно, но в картончето само се твърди, че той е служител и има някакво дело, което обаче най-често е до голяма степен унищожен. Това картонче излезе причината, по-късно. Причината да не излиза нито един човек с картонче беше, че Конституционният съд отмени тези текстове. Това е причината. Но се твърди, че защото, не е било само картонче. Защото се считаше, че основанието е малко. Ако той не е оставил, човекът не е оставил писмен документ или дори ако не се е подписал под декларация за сътрудничество. Добре, господин. Това са перипетиите, през които е минало поне по наше време. Това ще промени съдбата. Защо по време на вашето управление не решихте този проблем? Минаха много години на прехода. Чак сега започва, ако наистина това се довърши, едно такова разчистване. Дори то е малко противозаконно, защото лустрацията не е позволена в законите ни. Защо тогава не го направихте? През годините много питаха, защо не сте го направили? Ние го направихме, създадахме закон, отворихме досиетата, първите, които бяха сътрудниците в залата на Народното събрание, ги прочетахме, започна работата комисията Методиев. Тя беше ограничена, защото законът беше ограничен, както казах преди малко, от решенията на Конституционния съд, където се оказа, че са заседавали бивши сътрудници в последствие. И след това дойде Симеон Сакскобургготски и елиминира цялата комисия. Тоест, той я закри. Така че беше създадена отново. По-скоро се очакваше по ваше време това да се прехвърли вече в държавните структури, тези изисквания да се прехвърлят. Да, имаше лустрационни текстове. И имаше лустрационен текст, например, в Закона за държавната администрация, където се казваше, че не бива да има служители на бившата държавна сигурност в този закон и този текст падна в Конституционния съд. Искам да ви върна обратно на Божидар Димитров. Преди малко се похвалихте, че от Синята коалиция за първи път се е чул глас, който е казал, че трябва да бъде отстранен Божидар Димитров. Но какво се случва? Чува се глас от Синята коалиция, нищо не последва. Минава време и когато на министър-председателя му е изгодно да направи подобно нещо, защото Божидар Димитров можеше да си отиде за много други неща. И аз изключително ми е странно, защо никой в момента не се сеща за това. Всички говорят за това, че Божидар Димитров си отива, защото бил сътрудник на Държавна сигурност или бил съпричастен за Държавна сигурност. Божидар Димитров нарече народа шибан. Нали? Той можеше да си отиде за това. Той допусна и много други грешки, заради които можеше да си отиде. И вероятно си отива заради тях. А това, че е принадлежен към Държавна сигурност, се ползва като параван, господин Костов. Има такова тълкование, така е. Много от нашите съвети не се чуват от министър-председателя или се чуват, когато... Това ми е питането, да не казвам, че когато е удобно, но когато са назрели другите предпоставки, в крайна краща той е министър-председател, той ги назначава, той ги освобождава. Защо той не може направихте да перфектната според него коалиция? Той казва, че коалицията между сините и ГЕРБ би била перфектната коалиция. Защо не влязохте до край в тези взаимоотношения, управлението да е коалиционно? ГЕРБ избра да бъдат самостоятелни в управлението и да... Тоест взимат... не вие сте поискали да ползват вашия потенциал, вие имате много заместник-министри в управлението. Ние нямаме много заместник-министри, но ние си представяхме, че дори когато управлява сам, ГЕРБ ще се опира на експертизата, на професионализма, на Синята коалиция, на опита, ако щете, натрупан толкова години, преди всичко в загубени битки. Опира ли се? Моля, опира се само в някои случаи, както вие посочихте. Не се опира. Когато се създаде необходимия контекст. Не, в
не може да се каже, че за нищо не се опира, нали? Но се опира за малко неща. В смисъл, за най-важните неща вие сте прави. Примерно, исканията за антикризисна програма, исканията за дълбока промяна на администрацията, на административна реформа от такъв тип, че да може да се отвори финансирането от европейските фондове. Тия неща наистина не се решиха. И вие ли смятате, че ГЕРБ върви в ляво вече или не? Това е наша теза. Да. Ние сме оригинални. Мартин Димитров го каза. Да, ние сме оригинални. Ние от Синята коалиция ние твърдим това най-вече, защото някои факти от управлението, особено в последния месец, например, прибирането на целия остатък на Националната здравноосигурителна каса и прехвърлянето му в бюджета, а това са наши осигурителни вноски за здраве, за да покрива там някакви други нужди, както каза премиера, за строителство на магистрали. Това нещо е лява политика, тъй като това е нарушаване на солидарния принцип. Или, примерно, национализацията на част от професионалните, всъщност на професионалните пенсионни фондове. Такива неща са крайно леви. Нали? Да, когато всичко се смесва в един куп, когато този, който има и този, който няма, получава по-равно, този, който е осигуряван и този, който не е осигуряван, няма никакво значение. Всичко се смесва в такова и се появява една крайна инстанция. Държавата и дава пенсии на този, и на онзи, и на трети, и пети. Единия се е грижил и е настоявал работодателя му да го осигурява. Другия не се е грижил, бил е безгрижен, но сега и той получава пари. Това си е типично ляво управление. Да се върнем все пак на въпроса. По време на криза нормално обществото да олевява по някакъв начин. Значи ГЕРБ... Обществото, да, но управлението дали олевява е важно. Да, ГЕРБ естествено играе според настройките в обществото. При едно олевяване тогава десницата има ли някакви шансове? Как се чувствате? Комфортно ли сте сега? Знаете ли, аз гледах изследванията, последните изследвания на Alpha Research. Как ще ги коментирате? Защото сте надолу. 24% доверие в кабинета трябва да го сравните с 22% доверие в кабинета на Обединените демократични сили преди изборите в 2001 година. 24 срещу 22, но 22 след тежки реформи, 4 годишни, които означава, че хората макри да олевяват по време на криза, приемат тези реформи, които считат за спасителни. И така, и това се вижда в практиката на смелите реформатори. Те не са много в Европа, но те се посрещат с адмирации тези хора, които го правят. Искам само да кажа, че да се върви по общественото олевяване с ляв популизъм, фактически е пак загуба на доверие. Как ще коментирате вашия личен спад? Имам предвид на Синята коалиция. А не, ние нямаме личен спад. Не, въпросно спад. 4-4 не е ли 4-4 малко за Синята коалиция? 4-4 от 7 и 2 в началото на годината. Не, 4-4 е почти 9%, тъй като това е чист вод от 100%. Аз сравнявам с резултатите дават... от началото на годината, господин Костов. Не, това е добър резултат за нас. Ние вървим нагоре. 4,4, между 4,4 и 5 е нашия процент, което означава приблизително между 9 и 10%. Тоест, доволни сте от тези цифри. Така? Да, вероятно в момента имаме около 320 000 души. Защо избирате? Така? При положение, че е ясно, ви имахте много твърд електорат, направихте промени, стабилизирахте страната. Защо не успявате, да речем сега се вижда горе-долу управлението на къде върви, да привлечете повече гласове? Още повече, че сте гласа на разума в много от случаите. Знаете ли, гласа на разума много рядко се поне чува. Поне така звучите се в общественото последен, когато се сблъскаме и катастрофираме, съвсем тогава разума ни идва. И той идва винаги постфактум. Ще ми извините, но може да направя едно друго определение. Това да си глас на разума не е никакъв шанс да печелиш доверие. Надявам се да отговорите и на въпроса. Сред българските избиратели. Не, ние сме доволни с начина, по който устояхме на кризата, устояхме на първата година и половина. Говоря, общото мнение в Синята коалиция е положително. Ние не сме притеснени от това, което се случва. Трябва да имаме предвид следното, че хората са